Искам да ви попитам, след това забързано и напрегнато ежедневие, вечер полагате ли и какви грижи за своята кожа? Въпросът е отправен не само към дамите, а и към господата, които е всеизвестен факт, че също имат кожа. Аз мога да ви предложа моята вечерна рутина, която се състои в 3 лесни, бързи и същевременно с това ефикасни стъпки. Първият продукт е мокри кърпички, които съдържат мицеларна вода и тоник. Освен грим, изчистват и други нечистоти и не е нужно да се изплаква. Едно гелче, втората стъпка, което помага за зачервяванията, за премахване на зачервяванията на кожата, също така и за несъвършенствата. Това гелче не изсушава кожата. И третата стъпка е хидратиране. Олекотен гел, който не само хидратира, но и успокоява и просветлява нашата кожа. Тези продукти съдържат дзен плюс енерджи. Едновременно и успокояват и ободряват нашата кожа. Като допълнителна информация мога да кажа, че те не са тествани върху животни. Регистрирани са в Веганската асоциация. Също така са дерматологично тествани и не съдържат парабени и минерални масла. Също така имат гаранция цели 3 месеца. Можете да ги ползвате 90 дни. И ако не сте удовлетворени и не отговарят на вашите очаквания, могат да бъдат върнати, а вие да си получите паричките обратно. Да мислим за утрешния ден и да